Здравейте отново! Аз съм Алекс Йорданова от Школа по етикет за млади дами Айлин. А тук до мен е нашата най-важна лекторка Мария Касимова Муасе, която е експерт по протокол и етикет. За нас от школата това е на първо място – да научим младите дами на правилно поведение и навици, които да прилагат за напред в живота. Мария, ще ни разкажеш ли сега за етикета в обществото и етикета в обличането при младите момичета? Ох, наистина за краткото време, с което разполагаме и за да натъкчаваме зрителите, ще се опитам да се вместя да кажа най-главното. Въпреки, че вече толкова години го преподавам и материята само набъбва, не намалява, нито става по-обозрима, въпреки опита, който имам. Хората днес мислят, че етикета е нещо, което ги кара да изглеждат изкуствено. Смятат, че то се състои в някакви маниери, които непременно трябва да се усвоят и да се демонстрират. А всъщност става дума за едно комуникационно умение. Тоест в етикета влиза всичко това, което те прави по-добър комуникатор, възпитан, човек, който може да бъде емпатичен, да влезе в света на другите, да представи по най-добрия начин своя собствен свят и себе си и да създаде едни добри взаимоотношения, защото най-добрия капитал, който имаме днес, са нашите връзки, най-голямото богатство е свободното време, което имаме. Така че етикета, аз много държа да се възприема като комуникационно умение, а не като как да пием чайче с вирнато котренце, защото дори така не се и пие чайче. Етикета не включва правила, които непременно трябва да знаем. Днес вече говорим, когато говорим за етикет, за подходящо и неподходящо, а не за правилно и неправилно. Едно нещо е подходящо в една определена среда, в зависимост от менталитета на хората, от тяхната история, от традициите, които имат. По един начин си ядем пицата вкъщи пред телевизора, би било твърде смешно, ако ядем с нож и вилица и спазваме всички етикетни правила. Да, ядем я с ръка. Въпросът е обаче, когато отидем някъде на обществено място с още хора, да знаем как се ползват приборите. Що се отнася до етикета на младите момичета, аз по принцип много държа винаги да казвам младите хора. Знам, че започваме с момичетата, защото като че ли обществото възприема, че жената дава тези ценности. Много ми се иска да стигнем до разбирането, че всеки един със собствения си опит и поведение дава стойност на тези ценности. Но да, нека да кажем, за младите момичета има доста какво да се научи. Не бих искала да ги съдя. Но ми се ще да вярвам, че те ще ни повярват и ще ми повярват, че мога да им дам кодове, мога да им дам системи, с които да бъдат приятни за компания. Абсолютно. С които да създават своите контакти. Да, и да се представят по начин адекватен за тяхната възраст. Точно така. Естествено, не подценяваме господата, но както казахте вие, започваме от дамите, защото нали, така е прието, че все пак едно момиче трябва да бъде научено на основните неща, а ние сме заложили и на визия, която да отговаря на възрастта. Що се отнася до облеклото на младите момичета, и там имаме много какво да кажем. Отново въпросът е подходящо и неподходящо. Има едно общо грешно разбиране, което според мен наложиха медиите в голяма степен, че това, което гледаме по телевизията като артистично облекло, е официалното облекло. Затова има и много неразбиране и много момичета, за съжаление, вместо да показват красотата си, да разчитат на нейната естественост и да я подчертават или нежно да прикриват неща, които не харесват у себе си, като облекло и изобщо като визия, те преекспонират нещата, които си харесват и следват един модел, който е, без да квалифицирам по никакъв начин, който е сценичен модел. Примерно на изпълнителите точно на поп-фолк и така. Нямам нищо против тази музика, който иска нека да я слуша. Въпросът е, че това не е облеклото, което би трябвало да следваме. Да, ако си певица, ако си артистка, разбира се. Именно. Но не е това официалното облекло или когато видим на абитуренските балове какво се случва, понякога наистина да е плашещо. Това е и нашия акцент, така да кажа, на всички модули. Да разберат момичетата, че в крайна сметка това, което виждат по телевизията, е за по телевизията. Това, което е в живота, е различно.
Точно така, зависи какво работиш, с какви хора се срещаш, какво впечатление искаш да оставиш от тях. Всеки има и спортни дрехи, всеки има и по-екстравагантни дрехи, или поне повечето хора, такива социални хора като нас. Но трябва да знаеш в каква ситуация, кое те представя по най-добрия начин. Разбира се, ако отида на сватба по ланцук, може би ще дам грешното послание, че не уважавам достатъчно хората, които са ни събрали по този повод. Точно за това става дума. Много ти благодаря.